Tätigkeit ist. Ти си вя тиша рана. Не спирам. И кой спира? Ти знаеш кой спира? Мохни се са въдин. Ето в тунела му. Примерно кафе или от пица кът или от това. Е, аз не съм си го взял туалетно. Е, що ли ще го взял? Ай, може да ползвам ушнинка туалетно? Не можеш, ама с това не можеш. Не, не. Вие да не се сблъскате. Вики! Погледни майката да те снима, малко не седи си. Е, там е майката, виж. Е, там право напред. Вики! Майка ти те вика от среща. Майка ти е там. Видно. Да те снима. Thank you.